Представям ви плетено влакно Laser Extreme Cat. Laser Extreme Cat е 8-нишково плетено влакно, изработено изцяло от UHMWPE нишки с най-високо качество. То е създадено специално за риболов на сом, най-мощният хищник в нашите водоеми. Влакното е подходящо и за всяка друга ситуация, в която надежността е топ приоритет. То е екстремно здраво и с перфектно кръгъл профил. Този модел ще ви зарадва и с изключителната си чувствителност. В допълнение, Extreme Cat притежава висока устойчивост на износване и абразия. Този светло-зелен цвят е особено подходящ за риболов на сом. Той ни гарантира добра видимост и контрол, които са важни за справянето с мощният хищник. Предлага се в 200 метрови ролки с размери на влакното от 0,50 до 0,80, а по японската номерация от 10 до 24. Тестовете за килограмите на влакното според зависи дебелината са от издръжливост 42 кг до 72 кг.